Провокирани сме от бездействието на самата комисия, правителство, парламент да решат проблема с топлофикация и отново погазват европейски и български закони. Ние сме против вдигането на парното за пореден път, както и на ток, както и на всички електроенергия и топлоенергия за битово потребление. Пример ще ви дам. Значи от ЧЕЗ Електро искат пак основно дигане на тока. Забавят се в момента, но реално услугата, която предоставят, е под всякаква критика за малките градове като качество. Имайте на предвид, че те като цяло за нас вече не е необходимо да съществуват като регулаторен орган, защото не си вършат работата. За пореден път провокират народа, като казват, те искат 15%, ние ще им одобриме 4%, за да едва ли не да покажат на народа, че работят. Не е така. Това е едно замазване на очите. Ние от тук нататъка не искаме повишаване цената на топлоенергията, не искаме повишаване на електроенергията. Вие знаете ли, че в момента няма свободен пазар на електроенергията? Това нещо го няма и едва ли не пак е под монопол. Значи след като те не са си изпълнили изискванията, нито топлофикационните дружества, нито енергото, нямат право да излизат тук и да искат повишаване на цената. Това е символичен подарък за стойността на услугите на топлофикация. За това е златен, защото реално погледнато едно домакинство в пряко плащане на своето топлопотребление в процес на 20 години си купуват още един апартамент. Приготвили сме много подаръци, даже някои от тях са запалими. Въпросът е, че тази комисия отзад, тя трябва да свали цената, а не да я дигне. Аз до сега не видях един път тя да свали цената, а само се дига. Значи има нещо нелогично, нещо ненормално. Това не е подарък, но е награда все пак за цялостно творчество на ДКЕВР. Да. Те си го заслужиха наистина, това, което казаха и колегите. Общо взето те само обясняват как се борят цената да се дига с по-малко, с по-малко, с по-малко. Но цената постоянно се дига. И ние всъщност сега искаме да връчим на някой отвътре тази награда. Питаме ги, вие тук ли работите? Никой не ни отговаря дали тук работиме, може би не ни е правилен въпрос. Трябва да ги питаме, вие тук ли седите по цял ден? Или какво? Нека да икономисваме малко средства за бюджета и да закриеме тази комисия, като не си върши работата. Ако това нещо се допусне и отново се увеличат цената на парното, ток, газ и така нататък, направо тази комисия желая да бъде закрита и тези пари да отидат в това да не се повиши цената на топло и на електроенергия. Оттам нататък мисля, че заплатите на тези хора, които явно само стоят тук, не работят, за нас не е обективно да се заплащат. Ето което той не е ремонтиран. Това е наградата за цялостно. Защото е слава за целия български народ. Така ли? Всеки човек с неволна и момчета трябва да следите пазара. Ние имаме открити заседания. Разберете, обществени обсъждания. Защо не идвате на откритите заседания? За да разберете. За никой не е желано дигането на цената, но цената трябва да отразява услугата, трябва да се заплаща. Моля, има, ще ви покажа. Горе са графиките, ще ви ги покажа. Само, че вие не помните.